Честита победа! Колко ценна е тя, след като записахте няколко неубедителни резултата преди това? Ценна, колкото всички останали. Това е поредният матч от шампионата, който трябваше да се спечели. Да, предвид неудачните резултати, предишните матчове, но добрите игри, защото ние добре играхме в Зоря, така че в това отношение ние отстъпление не сме направили. Но имайки предвид лошите резултати, губенето на точки тук с Локомотив, неминуемо се отрази на психиката на футболистите, но днес намерихме сила да победиме. Мисля, че от изграждането на атаките до завършващата фаза всичко перфектно. Точно в завършващата фаза, последното докосване, това, което коментирахме и след Зоря, там не е проблем в момента. Последното докосване. Става ли този проблем хроничен тогава? Не. Какъв хроничен? Просто, пак казвам, както психологическа, така и физическа умора. Всичко е въпрос на нагласа. Когато знаете, когато тялото е уморено, мозъка малко по-бавно действа. Така че... Да, навреме идва, но виждате как да подредиха в шампионата. 13, 16, 19, 22, кога ще почиват футболистите? Защото тия мачове не ги отложиме за пролета. Имаме там свободни дати. Или използват възможността тук, за да могат да напритиснат още повече. Както и да е. Състоянието на двамата ви футболисти, Ахмед Ахмедов и Томас Лам? Томас Лам още на загравката се контузи. Бяхме принуди да го сменим. Сега ще замине на изследване в болницата и утре вече ще имам яснота за него. Ахмедов не мога да ви кажа. При него същата ситуацията ще отиде, ще бъде прегледан и тогава вече мога да ви кажем по-подробно какви са контузите на един и на друг. Естествено, за Лам ние ще изпратим документ. Знаете, извикане в национална отбор. Ще видим какво е неговото състояние, тогава ще решим дали да го пускаме или не. Ако не го пустим, ще изпратим документ, за да могат хората да знаят, че не могат да разчитат на него. След мача с Зоря, един от вашите футболисти каза, че се надява повече да си подават в атака. Има ли го момента, в който в нападение някои от играчите са по-егоистични от нужното и това да се превръща в проблем за попаденията? Не, няма проблем от такова естество. Пак казвам, всичко е въпрос на израстване. Аз казах неведнъж, че ние в офанзивен план атакуващите ни футболисти всички са нови тази година, така че ние не сме им дали никакво време за адаптация. Така че всичко е в процес на ход. Израстваме във всеки един матч, придобиваме по-добри така взаимовръзките си. То се вижда не напразно колко пъти ви повтарям от мачовете с Лиепая и сега вижда се това израстване в синхрона между футболистите. Така че продължаваме да работиме. Няколко думи за попадението на Юрген Матай, капитана, който ви спаси днес. Фантастично. Все някой трябваше да я вкара при толкова много положения. Очи с очи излизаме срещу техния вратар и ние се умяхме да отбележиме. Изглежда Юрген се ядоса и реши да вземе нещата в свои ръце. Как ще коментирате ситуацията с Йоан Баи и тези неща, които се появиха вчера в медиите, обиждане на расистска основа? Имате ли възможност да говорите с него? Тъй като остана впечатление, че май му се отразяват тези неща, два пропуска. То не мога да не се отразява, това е крайно неприятно. Колко пъти сме го коментирали, един път завинаги трябва да се престане с това нещо, защото това е наш кадър, наш футболист. Инвестирало се в този футболист и ние трябва да му развиеме качествата. Добър или лош, той трябва да продължава да работим с него и да развива своите качества. По този начин ние го убиваме. Не би трябвало да постъпваме по този начин. Аз осъждам такава постъпка. Говорейки за Баи, той често излиза на голови положения, но не се умява да ги реализира напоследък. Като че ли все пак е футболист със сериозен потенциал, поне за нашите стандарти? Така, прекалено много отделяме внимание на отделно на всеки един футболист. На мен не ми се иска да коментирам нито един от тях. Искам да коментирам отбора като цяло. Така че предпочитам да спреме с индивидуалните оценки и анализи на който да било от нашите футболисти. Тъй като казахте за натоварената програма през ден в общи линии, че ще играете, как се взимат тези решения? Клуба пита ли се изобщо от Футболния съюз? Консенсусно ли е това решение или просто се декларира? Не, това беше изненада за нас. Значи ние през четвъртък неделя, докъде ще стигнем така? Имаме свободни дати през пролета, защо не ги направим тогава? Защо не ги насрочим тогава? Ами тия футболисти кога ще почиват? Значи всички останали завършват шампионата и заминават, ние оставяме още 10 дена, примерно, да продължаваме да играем мачове. Ако
ако мога да доразвия въпроса, това може ли да се окаже и най-важната част от сезона в битката за титлата? Ма изключително важно, как футболистите ние такова, под такова напрежение и натоварване сме ги поставили тук при 4 при 3 дена мачове и да им дадем между есенния пролетния дял чемпионата да починат, да отдълнат. Как ще водим подготовка тогава ние? Върху. Как ще ги мотивирате 3 дни преди Коледа да играят мачове? Не, те са професионалисти, би трябвало сами да се мотивират. Ние не сме тук мотиватори и на всеки един като бебенца да отбръщаме внимание. Те са професионалисти в това отношение, но аз говоря за друго. Ние трябва да имаме еднакво време, като всички останали отбори, за отдих, за почивка, в крайна краща. И какво ще правим? Ние една седмица почивка ще ми дадем и трябва да почнем веднага пак да се готвим. Това са ни сериозни неща. Да, плюс това ние защитаваме интересите на българския футбол, печелим коефициенти и така нататък. Ние работим за българския футбол, ние не работим само за себе си. Та федерация точно за това там. Да разсъждава и да взима точните решения в услуга на клубовите. А те ни правят, вижте каква услуга. Аз разбирам един мач да изиграем след края на шампионата, един мач, окей. Тогава ще им дадем възможност две седмици футболистите да починат, ама така не става. Предпочитам да не отиваме чак в такава крайност. Защото много неща ще кажа, да знаете. Довиждане, всичко ви желая. Приятна вечер.